Колко пъстър е светът около нас и колко приказно щастлив понякога. Ще ми се в тези неузнаваеми зимни дни и нощи да се огледам дълбоко в душата си и мислено да докосна с най-съкровените спомени частица от своя житейски път, да се замисля в неспирния шепот на времето и да погледна към стихналото зарево на изгрева. Така ми се иска с лъчината на слънчевата обител да погаля лицата ви, да ви поздравя в бързия на мига, бродирал с цветна шевица небесната шир. Да поздравя не само всички вас, но и онези мои и ваши приятели, които ги е отвяло и отсяло времето. Онези, с които не сме се чували и виждали няколко десетилетия. За тях са моите размисли. Дано през годините те са останали все още живи и здрави. Моята душевна утеха е поетичната огърлица на времето, а неспирният ми копнеж за живот постоянно ме пита: къде сте, приятели? Живеете ли още в своята, нашата някогашна свидна родина, или сте сменили посоката на живота си към безкрайните пътища по света, за да посрещате утрото и изпращате залеза с надежда за щастливи изгреви в дните си? Колко е хубаво да се наслаждаваш на чудодейните красоти на природата, колко е хубаво неповторими и неописуеми мигове са белязали нашата памет с желанието ни да сме здрави и живеем щастливо, да забравим за злобните хорски сплетни и да отвикнем да завиждаме на по-кадърния, да умеем да обичаме и вярваме в доброто, да не мразим, а да се наслаждаваме и на най-малките нищица в живота. Къде сте, мои незабравими приятели от детството, от ония най-бистри ручеи на житейския извор на времето? Къде сте, наши верни спътници във вечната битка с болестта и смъртта, от учебните чинове на класните стаи, когато се учихме да пишем и четем? Къде сте, наши верни учители на добротата и човешкото знание? И вие, бойни другари от суровите казармени дни и нощи, в които ковяхме с мъжеството си обичта към България. А сега само се питаме с отчаяни погледи: кога е отлетяло толкова бързо онова далечно свитло време? Днес ние сме някак неузнаваеми, сякаш ни няма в безкрайните редици на живите, няма ни с онези слънчеви усмивки по избелелите снимки на овехтелите паметни албуми. Колко малко сме живели досега щастливо и колко много сме страдали за своето и за чуждото щастие. Във времето, когато животът ни е толкова непредсказуем, ние сякаш не живеем, а просто съществуваме, като съдбата си. И все пак, нека отново и отново питам: къде сте? Къде сте, приятели? Нека всички мои и ваши близки да са живи и здрави. Да сте живи и здрави и вие, уважаеми зрители, защото света около нас го има и все още пулсира в сърцата ни. Къде сте, приятели?